Добре дошли в нашето видео за Тунис, страната на плажовете с фин пясък, древния Картаген и богатата си история. Днес ще ви разкажа всичко, което трябва да знаете преди да посетите тази интересна дестинация. Тунизийската република се намира в Северна Африка между Алжир и Либия. 1/3 от територията е заета от Атласките планини, а на юг се простира известната пустиня Сахара. Страната предлага идеални условия както за активна почивка, така и за спокоен отдих край морето. Нека разгледаме 5 най-привлекателни дестинации в Тунис. Първо, Хамамет, известен със своите плажове и спа центрове. Той е столицата на морската терапия и един от най-добрите курорти в Северна Африка. Второ, Сус. Тук ще откриете най-добрите дискотеки и игрища за голф. Това е основният курортен център на източното крайбрежие. Трето, остров Джерба, наричан острова на мечтите. Той предлага едни от най-красивите плажове. Четвърто, Махдия, перфектното място за семейства с малки деца. Тук няма шумни дискотеки, само спокойствие и отмора. И пето, Гамарт, елитно предградие на столицата, разположено на 18 км от центъра с 10 км широки плажове. Трябва да знаете, че Тунис е силно повлиян от френската култура. Дори днес много хора използват френски изрази като мадам и мусю, а бизнес разговорите често се водят на френски език. Електрическите контакти са като европейските. За телефонни разговори използвайте код +216. Съвет: обаждайте се от улични автомати, а не от хотела, така ще спестите доста пари. Времето в Тунис е с 1 час напред спрямо България. За придвижване най-удобен е жълтото такси, което е доста евтино. В Тунис има строги правила, които трябва да спазвате. Не се движете по улиците в нетрезво състояние. Това се смята за обида и може да доведе до глоба или дори до затвор. Снимки на местните хора правете само с тяхно разрешение. За облеклото в туристическите зони няма ограничения, но когато посещавате града, пазарите или забележителности, носете дрехи, които покриват коленете и лактите ви. Никога не пийте от вода от чешмата, а използвайте само бутилирана вода. За българските туристи най-подходящото време е от май до септември. През този период морето е топло, но трябва да си имат предвид високите температури. През зимата времето е по-хладно, между 5 и 17 градуса, с чести дъждове и ветрове. Април е идеален за разходки и туристически обиколки с температури около 22 градуса. Есента е чудесна за почивка с деца. Температурите са приятни, между 24 и 27 градуса, а слънцето не е толкова силно. В Тунис има засилено полицейско присъствие, особено в туристическите райони. Това е за сигурността на посетителите. Внимавайте за джебчии в оживените места. Жените не трябва да се движат сами, особено вечер. Пазете се от обезводняване. Пийте много вода, но само бутилирана, както казахме. През август внимавайте с плуването заради появата на медузи. За пътуване до Тунис ви трябва международен паспорт с поне 6-месечна валидност. Виза не е необходима за престой до 90 дни. На летището ще попълвате миграционна карта, носете си химикал. Картата има 2 части, едната остава за властите, другата пазите за излизане от страната. В Тунис се използват динари. Важно е да запомните, че 1 динар е равен на 1000 милими. Често цените са в милими. Ако видите число в хиляди, това са милими, а не динари. Пазаренето е част от културата. Не бързайте да купувате, проверете цените на няколко места. Ако продавачът тръгне след вас и намалява цената, не се подвеждайте веднага. За сувенири може да избирате между местни алкохолни напитки, като водка от смокини, кожени изделия от телешка и камилска кожа,
бижута от скъпоценни метали, керамика, ленени и копринени тъкани и специални съдове за зехтин. Българското посолство в Тунис приема посетители в понеделник, сряда и петък между 9:30 и 11:30 часа. Можете да се свържете на телефон 0021 671 798 962 или по мейла на embassy.bulgaria@gmail.com. В заключение, Тунис е прекрасна дестинация, която съчетава екзотика, история и модерни удобства. С правилна подготовка и спазване на местните обичаи, вашата почивка ще бъде незабравимо преживяване. Благодарим ви, че изгледахте това видео. Повече подробности за Тунис ще намерите в статията, към която ви даваме линк по-долу в описанието. Не забравяйте да се абонирате за канала, за да получавате още полезна информация за пътуване, както и от други интересни области.